В това видео ще говоря за брандинг и защо може би е най-важното нещо, върху което трябва да се съсредоточи един бизнес собственик или човек, който създава съдържание в днешно време. Ако собственик на бизнес и искаш да направиш бизнеса си по-ценен, има три главни начина, по които можеш да направиш това. Първия е да привличаш повече клиенти. Втория е да накараш тези клиенти да струват повече за бизнеса. И третия е да си сигурен, че това ще се случва за възможно най-дълго време в бъдеще. И за да стане това по най-ефикасния начин, по най-безплатния или най-евтиния начин за бизнеса, това е чрез брандинга. И ако трябва да дам собствената си дефиниция за брандинг и какво това означава за мен, брандинга е асоциациите, които хората правят, когато се сетят за теб. Това е. Ако всеки един мой клип е тук и ти виждаш тези книги, виждаш бялата дъска, когато видиш подобен сет или подобно място, ти ще се сетиш за мен, защото асоциираш точно това, което си виждал толкова много пъти с мен. Ако тук имаше алкохол, ако тук беше пълно с алкохол, тук беше пълно с пури, следващия път, когато ти се сетиш за мен, веднага ще се сетиш за алкохол и за пури, защото нон-стоп аз се асоциирам с това. Стоят до мен, аз говоря за това. Всичките асоциации, които аз мога да контролирам, ами и ти ще ги направиш, когато се сетиш или ме видиш. И всъщност точно това ни води до има ли добър брандинг, има ли лош брандинг или съществува ли изобщо брандинга. Ето как го виждам аз. Добрият брандинг е когато ти правиш асоциации с неща, които вече твоята аудитория харесва. Тоест, ако моята аудитория, в случая собственици на бизнес и хора, които създават съдържание, харесват книги, ами това е една добра асоциация, която аз може да ги накарам да ме асоциират и мен. Ако те харесват книги, да четат книги, моята асоциация с книги е позитивна. Тоест, това е добър брандинг. Лош брандинг е, ако собствениците на бизнес, които ме гледат, не пият алкохол, но тук зад мен е пълно с алкохол, това е лош брандинг, защото правя асоциация с нещо, което те презират, дори въобще не харесват или тотално избягват. Това е лош брандинг. Но според мен най-лошото нещо, което може да е, да нямаш никакъв брандинг. Тоест, то е точно това. Хората не правят абсолютно никаква асоциация с теб и не си променят поведението по никакъв начин, когато се сетят за теб. Това е може би най-лошата точка, в която може да е един бизнес или дори персонален бранд в днешно време, е просто да е никой да не знае за него и когато му кажат името, никой да не се сети изобщо и да не направи никаква асоциация с теб. И тук идва една голяма грешка, която виждам, че правят хората, е не правят разлика между рекламата и брандинга. Рекламата е да накараш хората да разберат за теб. Брандинга е точно това нещо, което разбират за теб в рекламата. Точно това е брандинга. Тоест асоциацията, главната асоциация, която ще направят с теб в рекламата е брандинга. Рекламата е инструмента, който ти ще използваш, за да можеш да достигнеш до възможно най-много хора. Тоест хората повтарят за брандинг стратегии, рекламни стратегии, без да правят никаква разлика между тях, а тя е всъщност огромна. Те са две тотално различни неща, които един бизнес трябва много ясно да знае, или маркетолога в бизнеса, човека, който се занимава, маркетинг директор, няма значение. Много ясно трябва да се различават тези две стратегии, защото брандинга е всичко, което ще остане след рекламата. Рекламата е моментният инструмент, който се използва. Той може да се променя нон-стоп, но е доста добре брандинга да е изключително консистентен и постоянен с това, което искаш да асоциират хората с теб. Ако се променяш нон-стоп, как хората ще успеят да се асоциират с теб? Как ще успеят да се сетят за какво ти се асоциираш, ако това не е постоянно, ако не се случва постоянно. Метриките, които хората и бизнесите използват за да следят бранд, са всъщност метриките, които трябва да използват, за да разберат колко е успешна тяхната реклама, а не бранда. Метриките, които аз използвам с мои клиенти и за себе си, за да следя колко успешна е бранда, който създавам, е влияние, посока и до колко хора стигаме. Тоест, ние искаме възможно най-голямо влияние в индустрията, която създаваме, посока да привличаме хората към нас, а не да ги отблъскваме и до колко хора стигаме. Тук вече може да се използва инструмента реклама, органично съдържание и всичките социални платформи, канали, имейли, с които ние може да използваме, за да достигнем до тези хора, да ги привлечем и да имаме възможно най-много влияние. Тези трите са най-важните. Влияние, посока, към нас, а не далеч от нас, и до колко хора стигаме. Отговорът винаги е дано до възможно най-много. И няколко примера, които винаги обичам да дам, са примерно терористи. Те достигат до много хора, имат изключително много влияние, но те отблъскват. Ето тук имаме вече 3 метрики, които следим за бранд, които вече са измерими. Огромно влияние, посоката е ясна, че това е срещу тях и
имат много достигане до хора. Огромен брой хора. И друг пример, който мога да дам. Холивудските актьори. За мен те имат огромно достигане до хора, изключително ниско влияние за мен и не ме привличат със сигурност към тях. Тоест имаме ясно влияние, достигане до хора и посока. Ето един добър пример. Близките ми приятели нямат достигане до хора, т.е. те достигат само до мен, но имат изключително високо влияние и, разбира се, посоката ми е към тях. Тоест, ето тук може с тези три примера да видим метриките как се менят и всъщност точно как се измерва бранда на всички хора. Не е нужно да си публична персона, за да имаш бранд или за да имаш тези три измерими метрики. Вземи себе си, може да направиш точно това сравнение с себе си, с някой твой колега, с някой човек, който следиш в социалните мрежи и да видиш как можеш да го измериш по тези три метода. Влияние, достигане до хора и посока. И веднага се сещам за нещо, което всеки от нас е чувал или дори е казал няма нещо като лоша реклама. Със сигурност има нещо като лоша реклама, просто лошата реклама е много по-добре от никаква реклама. Разбира се, че винаги е по-добре да имаш добра реклама. Представи си, че ти ако цял живот имаш лоша реклама, ти пак ще продаваш повече от човек, който няма никаква реклама и никой не знае кой е. Определено това е по-добре, но ако можеш да избираш между добрата репутация и лошата репутация, мисля, че винаги близко е до ума да избереш добрата репутация и нещо, с което хората ще се асоциират и с теб, и себе си. И за края на това видео искам да представя един процес на брандинга, който много по-лесно ще ти представи това, което ти правиш, каквото и да правиш. Дали имаш бизнес в производство, в създаване на съдържание, няма значение какво е. Първото нещо е, първата стъпка, която ти да направиш е това, което ти контролираш, т.е. това, което ти казваш публично. Това главно ще контролира твоя бранд и ще контролира асоциациите, които хората правят с теб. Това е в реклами, в клипове, които снимаш, всичко, което ти казваш, излиза от твоята уста. Второто нещо е нещата, които хората казват за теб. Много хора го игнорират това, но всъщност това е много важна стъпка от процеса за брандинга и всъщност да контролираш какво се случва. Каква е малвата за теб? Какви легенди се носят? Какви са асоциациите, които хората правят с теб? Това е много важно, защото то е почти толкова важно дори колкото това, което ти говориш, защото ако ти си мислиш, че даваш определено съобщение на хората, а те го разбират по тотално различен начин, може би е време да промениш нещо в този процес или да смениш това, което говориш или начина, по който го говориш, защото очевидно нещо не работи и брандинга вече не е това, което ти искаш да бъде. Защо да не се промениш? А ти се промениш от обратната връзка, която хората ти дават. И третото нещо, което според мен има най-големия авторитет в целия процес, какво са преживяли хората, когато са имали допир с теб. Дали са купили услуга или продукт, дали са били на разговор с теб, дали са се видяли с теб на улицата. Това според мен е най-важното нещо, на което да се съсредоточиш и да си сигурен, че хората имат възможно най-добър експириенс, когато са имали личен персонален допир с теб. Брандинга е винаги най-добрата игра, която един собственик на бизнес може да играе, но тя винаги е в дългосрочен период от време. В краткосрочен ние правим асоциации, правим оферти, продаваме един продукт, продаваме друга услуга, но в дългосрочен период е обещанията, които си спазваме, как комуникираме, как се държим с хората, когато се видим с тях, когато е онлайн. Всичко това играе роля, но това нещо, което трябва да запомним е, че брандинга е най-добрата дългосрочна игра, която един бизнес собственик или създател на съдържание може да играе.